Господи, тук сме за да чуем не човешки думи, човешки размишления и съждения, но тук сме за да чуем Теб. Искаме да живеем чрез всяко слово, чрез всяка рема, която излиза от Твоите уста. Говори ни тази сутрин. Променяй сърцата ни, променяй съдбите ни. Очиствай ни, отдялвай ни. Нека да паснеме, Господи, съвършенно на Твоята съвършенна воля за нашия живот. Благославяме Те и нека, Господи, да имаме уши, да чуем това, което Твой Дух ни говори. В името на Исус се молим. Амин. Добре. Всички сме духовни същества. Много пъти съм казвал, че ние сме дух, имаме душа и живеем в физическо тяло. И трябва да ви кажа, че като духовни същества трябва да разпознаваме какво се случва в духовния свят. Защото нашата борба не е срещу плът и кръв. Нашата борба е срещу началствата и срещу властите. Но дявол иска ние да се настроим срещу плът и кръв. Защото когато сме разединени, тогава сме слаби. Но вярвам, че ние като духовни същества, като хора, които са новородени, умити в неговата кръв, трябва да бъдем достатъчно чувствителни духовно, за да разпознаваме какво се случва. Трябва да бъдем достатъчно, трябва да сме по-чувствителни към духовния свят, отколкото към физическия. Амин. Да виждаме в духа. През последните две служби, знаете, говорихме и конфронтирахме духа на Езавел. И ние видяхме, че Езавел, царицата на Израел, на цар Ахав, беше безкомпромисно независима и до болка амбициозна за превъзходство и контрол. Като целта на Езавел е да отклони Божиите люди, да отклони Божиите хора да изпълнят своя призив и потенциал. Езавел заплаши пророк Илия и вместо Илия да я конфронтира, той избяга и се скри и отпадна от нещата, които Бог искаше и щеше да извърши чрез неговия живот. Струва се да кажем, че самата дума Езавел буквално означава без съвместно съжителство. Това означава, че тя отказва да съжителства с някого, да съжителства с някой, да работи в екип, да е в съдружие с някого. И ние българите, предполагам всички, знаем, че сме изключително силни индивидуалисти. Нали? Много сме силни в индивидуалните спортове. Тенис на корт, штанги, борба, бокс. Обаче, видиш, стане ли въпрос за футбол, там нещата малко ни обягват. Силни, силни в себе си. Силни да се преборим със себе си, обаче да работим в отбор, да работим в екип, малко ни е трудно. Дори има една поговорка, сам човек войвода. Двама човека войвода с чета, трима човека войвода чета и предател. Вижте, Езавел няма да живее с никого, ако не умее да контролира взаимоотношението. Защото, вижте, царица Езавел в сърцето си, тя не се покорява на никого. И вижте, ние не говорим за човек, говорим за този демоничен дух, който Сатана изпраща. Езавел обикновено търси за мишени жени, които са огорчени от мъжете си, както заради пренебрегване, така и заради злоупотреба с духовна власт. Но целта на духа на Езавел, той винаги се цели в ходатаите, винаги се цели в пророците. Езавел ненавижда пророците. Тя ненавижда пророческото служение, тя ненавижда пророческото хваление, тя ненавижда нищо, което е свързано с пророците, с пророческото измерение в духа, защото пророците разкриват нейната същност. Най-върлите врагове на Езавел са пророците. Най-големият страх е, че хората ще се покаят. Езавел мрази покаянието. Езавел мрази промяната. И въпреки, че този дух ще се вмъква в църквите, в служенията, опитвайки се да внесе контрол, той винаги ще се крие от истинското покаяние. Езавел мрази смирението. Исус получаваше, че най-великите в Божието царство са най-смирените. Онези, които имат детска чистота в сърцето, а не как ще изглеждат в очите на хората. Трябва да запомним, че нашата духовност се измерва в смирение, а не в сила. Нашата духовност,
Доколко сме се оприличили на Исус Христос, бива измерена в това колко смирено сме готови да ходим пред Него. Езавел мрази молитвата. Ходатайствената молитва премахва пръстите от сърцата и от душите на хората. Тя прави, защото молитвата прави хората свободни в духа. И когато се молим, когато воюваме, ние я връзваме. Както казах, Езавел мрази пророците, защото те говорят против нея. Пророците са и най-големите врагове. Но най-много Езавел мрази Словото Божие. Защото Словото Божие я изобличава. Нейният истински враг е изговореното Божие Слово. Знаете, Моисей в Стария Завет олицетворява Логоса, писаното Божие Слово. Тората. Той написа Петокнижието. И Моисей е прообраз на писаното Божие Слово. Но Илия, пророк Илия, беше прообраз на изговореното Божие Слово. Илия беше прообраз на ремата. Затова на планината на преображението при Исус се явиха Моисей и Илия, Логоса и ремата. И там посред тях беше живото Слово. Езавел мразеше Илия, защото Илия е прообраз на ремата, на изговореното Слово. Илия не е пишещ пророк, но той говореше думи от Бога. Но аз си мисля, под какво напрежение обзе този велик мъж на Бога, да стана жертва на страха, на отчаянието и дори беше депресиран. Пожела да умре, скри се под една хвойна, скри се в пещерата. И това е духът на Езавел, да те накара да бягаш, да се криеш. Но по-късно четем за Иои, който я уби и уби този демоничен дух. И това е от което имаме нужда днес. Смелост, не да се крием в окопите, не да се отдръпваме назад, да се свиваме, но автора на Еврей каза, ние не сме от тези, които се дърпат назад, но ние сме от тези, които отиват напред и по този начин се спасява душата ни. Амин. Най-добрата защита е нападението. Така че трябва да воюваме в небесни места. Трябва да бъдем състрадателни у нези, които са сграбчени от духа на Езавел. И знаете историята, че Иои по-късно я смачка под краката на своя кон. Господ Исус Христос ни е дал власт в Лука 10 глава 11 стих. Той каза, давам ви власт над цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Обичаме пак отново тази дума. Можете ли да кажете цялата? Цялата сила на целия дунамис над врага. Давам ви екзусия власт на целия дунамис, на цялата сила на врага. И нищо няма да ви навреди. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Цялата власт. Не малко, не повечето, на цялата власт на врага. Има духовна война, има духовна битка, в която искаш или не искаш, ти си въвлечен в нея. Но ние воюваме от позицията, че вече Исус е победил. Че Той е царя, че Той е победителят. Аз съм ви казал, прочетох края на книгата. Ние побеждаваме. Това е хубавата вест. Няма значение през какво преминаваме, в края ние печелим мача. Амин. Може да е в последната минута, в последната секунда, но ние сме победители. Не защото ние сме велики, но защото ние сме някой. Но защото Той вече е победил. Той вече е казал, свърши се. Аз нямам какво да добавя на изработеното спасение, на това, което Христос вече е направил на кръста. Няма нужда от религиозни дейности, гимнастики, колене на агнета, за да извърши Бог своята воля в мен. Ние не можем да победим врага само с молитва. За да съборим империята на Сатана, трябва да бъдем преобразени в образа и подобието на нашия Господ Исус Христос. Както каза Борито, стойността на камъка се изявява във връзката между камъка и каменоделеца. Колкото повече позволяваме на Бог да работи в живота ни, в сърцата ни, да изкоренява неща, които не са му угодни, толкова повече се уподобяваме на Неговия образ и подобие. Победата започва с името на Исус върху нашите устни, но тя не е завършена, докато характерът на Христос не е изграден в сърцата ни. Победата започва с нашите устни, с това, което изговаряме, това, което казваме. Но ние пристигаме тогава, когато вече можем да кажем, ако сте видели мене, видели сте Христос. И трябва да ти кажа, че
Цял живот няма да ти стигне да се преобразяваш в Неговия образ и в Неговото подобие. Представата ни за църква трябва да надмине трябва да надмине просто сградите и да стане начин на живот. Начин на живот, който практикуваме навсякъде. След като сме църква, след като говорихме за това, че сме духовен храм, ние сме част от тази църква, част от тази невидима църква. Това означава, че когато си отидем в къщи след обяд, ние сме все още в църквата. Когато гледаш някоя неморална програма по интернет или пред телевизията, ти си все още в църквата. И ако ти го правиш по този начин, ти толерираш духът на Езавел. Духът на Езавел работи съвместно с духа на Левиатан. Те са взаимосвързани, те идват в пакет, те са на промоция от дявола, две в едно. Някой ще каже, пасторе, какво е това? Левиатан. Духът на Левиатан. Говорихме за духа на Езавел, днес искам да поговорим за духа на Левиатан. Някой ще каже, аз дори не знам, че съществува такъв дух. Говоря на духовни същества, амин. Има ли го изобщо в Библията? Да, 4 пъти се споменава Левиатан на различни места. Това е демоничен дух, който действа в нашите предели. От векове. Дяволът, врагът на нашите души, знаете, той е хитър и също така има хилядогодишен опит. От 6000 години Сатана е на тази земя и той има достатъчен опит да натрупа, за да знае как да ни подмами, за да знае как да ни изкуши. Както казахме, той е измамник, той е изкусител и той е клеветника на братята. Това е което виждаме в писанията за него. И той има доста замисли и планове. Бог има план за нашия живот, но трябва да ти кажа, че и дявола има план за твоя живот. И апостол Павел казва, че ние не трябва да сме невежи, не трябва да сме наивни. Трябва да знаем неговите замисли и неговите планове. Влиянието на дявола върху душите ни в този свят е нараснало чрез масовата комуникация, чрез медиите, чрез литературата. Апостол Йоан в Откровение на Йоанна 12 глава 15 стих казва следното. Откровение на Йоанна 12 глава 15 стих. И змеят изпусна след жената от устата си вода като река, за да я завлече реката. Сега, Левиатан, според много преводи, е морско чудовище. В Новия Завет е преведено като дракон, като змей, но виждаме го много често в книгата на Йов, 41 глава, виждаме го в Исаия 27 глава. И виждаме тук този змей, този левиатан, този демоничен дух, който избълва от устата си, избълва вода от устата си, която я изпуска след църквата, т.е. след жената, т.е. след църквата. Водата, устата от водата е прообраз на нашите думи. Тоест, Левиатан винаги ще използва думи, клевети, подозрения, съмнения. Това е неговото оръжие. Той е клеветника на братята. И в нашия свят съществуват потоци от думи, визуални образи, които постоянно ни заливат. От медиите, от интернет, през телевизията, чрез интернет и технологията, и технологиите, изкушенията, съблазните и греховете са много по-достъпни за умовете и сърцата на хората. Но кой е Левиатан или какво е Левиатан? Вижте, отново казвам духа на Левиатан. Отново казвам духа на Езавел. Това е демоничен дух. Левиатан не е демон, редник. Левиатан е демонично началство или власт. Това не е просто определен демон. Демон това е определено началство и власт в поднебесната. Това е офицер от висшия офицерски състав на демоничната армия на Сатана. Той е генерал, един от генералите в неговата армия. Тоест има подчинени. Може да влияе на цели градове, може да влияе на цели региони, на цели страни.
В 41 глава на Йов виждаме, че той атакува служенията. Самата дума Левиатан означава да извия, да извъртя, да усуча, да изменя. Една подобна дума е демагогия, да изопача истината. В Йов 3 глава, в 41 глава, в Псалом 104 става въпрос за Левиатан като влечуго, змия, на някои места се превежда като крокодил. И знаете как крокодила разкърства жертвата си? Крокодила чака удобния момент под водата, хваща животното и след това започва да се върти и по този начин да го разкъсва. И това е демоничният дух, да изопачи, да извърти. Вижте, политиците са много податливи на този дух. Постоянно обръщат палачинката. Правят коалиции. Както се казва една поговорка, интереса клати феса. Измятат се и гледат къде има килипир. Там, където има килипир, от когото имат изгода, към него се обръщат. Но вижте, Бог все още търси хора, които ще застанат за истината. Без значение каква цена ще платят. Хора, които няма да се изменят. Хора, които ще бъдат като Йоан Кръстител, който говореше истината и това му костваше живота. Исус също не правеше компромис с Божието Слово. Знаете, богатия младеж изтича при него и каза: Исусе, какво да направя, за да наследя вечен живот? Исус му каза: иди продай всичко, което имаш, раздай го на сиромасите и ще имаш вечен живот. Но всъщност преди да дойде, нека да вметна това преди, богатия младеж да дойде, когато му каза, че е извършил всичко от младостта си, казва се, че Исус го възлюби. Каза му истината и човека си напусна. И вижте, Христос не тръгна след него. Не каза: бе, извинявай, нямах това предвид. Не, той си отиде, но той си отиде възлюбен от Господа. Христос не направи компромис с истината. Христос не направи компромис с Божието Слово. Духът на Левиатан цели да извъртиш нещата, да се изметнеш, да промениш с цел да се облагодетелстваш и да паснеш на ситуацията, да бъдеш прият от своите колеги, от своите приятели, на работното място. Духът на Левиатан е нещо, в което всички сме участвали. Никой не е застрахован. Има една единствена защита срещу духа на Левиатан и това да ходим в смирение. Като малки сме си играли на тази игра. Нека да я опиша. Колко от вас сте играли на счупен телефон? Е, това е Левиатан. Това е духът на Левиатан. Знаете, първия пошефа някаква дума на втория, втория на третия човек, третия на четвъртия и най-накрая след десетия човек няма нищо общо с това, което е казал първия. Нещо се е изгубило в комуникацията. И това е духът на Левиатан. Това, което излиза от моите уста, докато стигне до твоите уши, вече се е преобразувало. И говорим на различна честота. Духът на Левиатан е духът на дезинформация. Извъртането на думите е целта на този дух. Затова ние трябва да бъдем духовни хора. Да разпознаваме дали това, което хората казват е от Бога или говорят от себе си. Давид казва в 56-ти псалм: те извъртат, изопачават думите ми. И много хора, и дори много проповедници, за съжаление, изопачават Божието Слово, за да пасне на тяхната ситуация. Изопачават Божието Слово, за да бъдат харесани от хората. За да имат повече лайкови във Фейсбука. Но Бог все още има и той ще има, търси и има хора, които ще бъдат безкомпромисни с говоренето на истината. Този дух на Левиатан, той действа в църквата, сред братя и сестри. И ние веднага си правим някакви асоциации. О, тя ме погледна така. О, той каза така. А дали той е казал така, никой не знае. Бог ще съди думите ни, Бог ще съди отношението ни, защото единствено той знае каква е истината. В Исаия 27 глава 1 стих се казва: в онзи ден Господ с лютия и великия и якия си меч ще накаже Левиатана, бързия змей.
Да, Левиатана, извиващия се змей и ще убие змията, която е в морето. В Исаия 41 глава от 26 до 32 стих се казва: мечът на този, който би го улучил, няма да издържи. Нито копие, нито меч, нито остра стрела. Той счита желязото като плява, мета като гнило дърво, стрелите не могат да го накарат да бяга. Камъните на прашката са за него като слама. Сопи се считат като слама. Той се присмива на махането на копието. Тоест, физическите, плътските оръжия няма да имат власт и няма да имат сила над него. Защото не може да пребориш духовен враг с плътски оръжия. И тук Божието Слово казва, че нашите оръжия не могат да бъдат плътски. Апостол Павел казва във 2 Коринтяни 10 глава 2 стих, защото ако и по плът да живеем, по плът не воюваме, но оръжията, с които воюваме, те са силни за събаряне на крепости и всяко нещо, което се издига високо против познаването на Бога. Нашите оръжия са духовни. С други думи, не може да победиш духа на Левиатан с оправдания и с човешки действия, защото това е нечестив дух и трябва да воюваме в духа. И в Исаия 27 глава се казва, че мечът, т.е. Божието Слово, Божията истина ще го унищожи. Божието Слово ще изкара наяве и ще го осветли. Най-голямото оръжие на крокодила, нали знаете кое? Да се крие, да остане неподвижен под водата. Никой да не разпознае, че е там. И в един момент той сграбчва своята жертва. В 104-ти псалм се казва: ето голямото и пространно море, където има безброй пълзящи животни, животни малки и големи, там плуват корабите, там е и чудовището Левиатан. Духът на Левиатан е в морето и в реките. Левиатан винаги е свързан с морето, с водата, с реките. Той е морско чудовище. И знаете, много често морето, реките са прообраз на народите, но те също са прообраз на комуникация, на информация. Медии, интернет, реки от информация текат към нас. И се казва, че там в морето плуват корабите. Тоест корабите са прообраз на църквите, корабите са прообраз на пророческото служение, на местната църква, и целта на Левиатан, на това морско чудовище, е да потапя служения, църкви и кораби, да разрушава нещата, които Господ изгражда. Състоянието на държавата е състоянието на църквата. Каквато църквата, такава и държавата. Левиатан е змия, змей, както прочетохме в Откровение на Йоанна, дракон, на някои места се превежда от гръцки на еврейски. В 74-ти псалом се казва: ти си раздвоил морето със силата си, ти си смазал главите на морските чудовища, ти си струшил, Боже, ти си струшил главите на Левиатана. Бог обещава, че той ще струши главите на този демоничен дух, главите на Левиатан. Т.е. Левиатан не е двуглав змей. Левиатан е седемглав змей. В Откровение на Йоанна 12 глава 3 стих се казва: яви се друго знамение на небето и ето един голям червен змей, дракон, Левиатан, който имаше 7 глави и 10 рога и на главите му 7 корони. Този дух на Левиатан, той работи заедно против църквата Христова, против Божиите хора, и той работи съвместно с духа на Езавел и с духа на Антихриста. Ние трябва да сме духовни хора и да разпознаваме тези неща. Духа на Езавел, духа на Антихриста, духа на Левиатан. 7. Имаше 7 глави. Притчи 6 глава от 16 до 19 стих се казва: 6 неща мрази Господ, даже 7. Т.е. седмото е мерзо за душата му. И кое е седмото нещо? Не е пушенето на цигар, не е пиенето на алкохол. Седмото нещо пише: онзи, който се е раздори между братята. Това е мерзо за Господа. Защо? Аз винаги съм се чудил, защо това е нещо, което отвращава Господа? Сеенето на раздори между братята.
Знаете ли защо? Защото това е Сатана. Това е неговия характер, това е неговата природа. Той пося раздори в небето, сред ангелите, и Бог казва 6 неща мразя, даже 7, седмото е мерзо за душата ми. Този дух напада, както казахме, с език, с думи. В 41 глава на Йов се казва: можеш ли да извлечеш крокодила с въдица или да притиснеш езика му с въже? Тоест духа на Левиатан винаги ще използва лъжи, винаги ще използва обвинения, негативизъм, критики, клюки. В 19 стих: от устата му излизат запалени факли и огнени искри изкачат. Както прочетохме, Йоан пише в Откровение за нашето време. Казва: и змеят Левиатан изпусна след жената, т.е. църквата, от устата си вода като река, за да я направи да я завлече реката. Духа на Левиатан винаги ще използва недоразумения, недомлъвки. В 42 глава на Йов се казва: наистина, кой е този, който помрачава твоя съвет неразумно? Защото, ето, защо аз говорих за онова, което не съм разбирал, за неща пречудни за мене, които не съм познавал? Левиатан ще се опита да скрие от теб истинското откровение за Бога и да внесе недоразумения, подозрения, съмнения. Именно чрез липсата на комуникация и недоразумение, Сатана ще се опита да внесе разделение между братята и сестрите. Аз затова казвам, когато имаме социални групи, трябва да има комуникация. Дай едно пръще, едно лайк, че напиши да, ще бъда там. Да има комуникация. Аз не съм телепат и не знам кой какво си мисли. Тук сме 200 човека, не знам кой какво си мисли. Затова трябва да ми дадете някакъв знак. Да или не. И разбира се, това е въпрос на възпитание, няма нищо общо с духовността. Но дявола винаги ще използва недоразумения. Както има една шега, както някой е казал, от 100 човека двама ме разбраха и то неправилно. Но това е Сатана. И вижте, Христос също се изправи пред този дух на Левиатан. Казва се: у своите си дойде, но своите му не го приеха. Имаше някакво недоразумение. Те не разбраха истинската цел, поради която той дойде. Един от стиховете в Битие 50 глава за Йосиф, след като става втори сред фараона, след като прибира братята си при себе си, баща му умира, и в 15 стих се казва: а като видяха Йосифовите братя, че умря баща им, казаха си. Вижте, те на себе си казаха: може Йосиф да ни намрази и да ни възвърне жестоко за всичкото зло, което сме му сторили. Затова пратиха да кажат на Йосиф: преди да умре, баща ти ни заповяда. Те лъжат. Така да кажете на Йосиф. Баща им Яков никога не беше казал това: прости, моля ти се, престъплението на братята си и греха им, злото, което те ти сториха. И тъй прости, моля ти се, престъплението на слугите ти, на бащиния ти Бог. И накрая се казва: а Йосиф се разплака, когато те му говориха. Йосиф се разплака. Защото те го лъжеха в очите. Но много повече от това Йосиф плачеше, защото въпреки че бяха в дома му, въпреки че живяха с него, те все още не бяха опознали сърцето му. Те не бяха разбрали, че той не таи капка злоба, капка огорчение срещу тях. Техните сърца ги осъждаха. И Йосиф се разплака. Защото той им каза: аз съм тук, аз ви служа безкорисно. Жертвам се за вас. И все пак вие не ме познавате. Въпреки че сте живяли толкова дълго време, не ме познавате. Вижте, хората винаги ще те съдят от техните сърца. От това, през което те преминават. Духа на Левиатан винаги ще извърта информацията. Ти можеш да кажеш, че това е черно, обаче Левиатан така ще извърти, изопачи информацията, ще каже: не, това не е черно, това е по-тъмно, сиво. Левиатан винаги
работи с подозрения и недоверие. Това са неговите инструменти. Целта на Левиатан е винаги да се вмъкне там, където има заветни взаимоотношения. Той първо започва от брак и семейство. Мъжа и жената, нали знаете, винаги казва, че говорят на различни езици. Жената приема информацията с емоциите си, мъжа приема информацията си въз основа на логика и рационализъм. Но дявола, духа на Левиатан, винаги ще се вклини там, където има заветни взаимоотношения. Съпруг, съпруга, семейство, ние сме братя и сестри. Ние сме в завет помежду си. Ние не сме само в завет с Бога, но ние сме в завет и помежду си. И това са неговите инструменти. Да се е подозрения, съмнения, клевети. Пастора прави конференции, защото американците му дават заплата. Опаша ти лъжи от дявола, Господа те смъмри, Левиатане. Левиатан ще скрие, ще приначи, ще извърти информацията и ще посее съмнение. Това е неговата тактика още от Битие 3 глава. Спомняте ли си? Дойде пак едно влечуго, което така се извърташе. Истина ли каза Бог? Ама наистина ли е така? Винаги ще изкривява информацията. Ама наистина ли Бог ви обича? Бог е скрил нещо от вас. Наистина ли това е имал предвид? И това е целта на Левиатан, да изопачи Божията истина. В Йов 41 глава се казва следното за Левиатан. Той гледа от високо всяко нещо, царе на всички горделиви зверове. Духът на Левиатан винаги ще намира изражение в гордостта. Той винаги ще работи с егото, с себелюбието, винаги ще промотира егото и моето. Библията ясно го описва. Казва се в 41 глава, че неговата броня е непробиваема. Хора, които са горди, ти не можеш да достигнеш до тях. Те са, все едно се блъскаш в стена. Заради стари болки и огорчения те се капсулират. Изграждат стена около себе си, не са разкрити, не се доверяват на никого, не приемат поправление, не са отворени. И затова единствената ни защита срещу духа на Левиатан е да ходим в смирение. Да си казваме истината в очите. Амин? Амин? Аз не съм кутаракът Леопол. Мишлета, нека да бъдем приятели. Понякога трябва да си кажем нещата такива, каквито са. Но трябва да имаме добро отношение и да не се сравняваме с другите. Този дух на Левиатан ще те накара да търсиш идентичност не в Христос, а в нещата, които правиш. Религиозни дейности, религиозни активности, но твоята идентичност е в Христос. Духът на Левиатан ще иска да блокира издигането ти в по-високо ниво. Ти ще изгубиш желание за духовните неща. Ще изгубиш желание да си част от това, което Господ върши в живота и в църквата. Хората, които са под влиянието на духа на Левиатан, те остават във външния двор. Във външния двор на скинята, където се случваха всички неща, екшена. Религиозни дейности и активности. Но такива хора никога няма да влязат в пресвятото място. Да отихнат пред Господ, да влязат в Неговата почивка, да се наслаждават на Неговото присъствие, да гледат лицето на Господа, да търсят Неговият лик. Религиозните активности могат да предизвикат в нас духовна гордост, но рядко да ни променят. И много хора основават своята идентичност на църковни традиции, на църковни деноминации, на църковни дейности. Вижте, ние не правим конференции, не провеждаме семинари, защото нямаме какво да правим. Или защото някой ни плаща от някъде. Ние искаме да видим църквата да порасне в ръста на Исус Христос, да бъдем укрепени със сила във вътрешния човек, за да вършим Неговата воля. Този дух на Левиатан желая ти да не си зависим от водителството на Святия Дух, но да бъде зависим от твоята харизма, от твоите дарби, от твоите финанси, от твоята позиция, от твоето богословие. И затова ние винаги трябва да се облягаме на Него, винаги да търсим водителството на Святия Дух. Защото ако не го търсим, има опасност да изпуснем Христос от нашия поглед и да търсим вдъхновението си от книги, от хора, от интернет, вместо да търсим вдъхновението си от Него.
Отношения, които разкриват духа на Левиатан. Първото нещо, както видяхме, това е надменно отношение спрямо другите братя и сестри в Христовото тяло. Библията е ясна и категорична. Казва, нека всеки да счита другия за по-горен от себе си. В Римляни 12 глава се казва, че ние трябва да изпреварваме да си отдаваме почет. Говориме за култура на почет, говориме за небесна култура и уважение. Духа на Левиатан, неговото отношение ще се изяви в независимо отношение. Аз не съм зависим от никого. Но истината е, че ние сме взаимно свързани. Трябва да бъдем единомислени. Едини в разнообразието и разнообразни в единството. Вижте колко пъти Христос се моли в първосвещеническата молитва на Йоанна 17 глава. Казва се да бъдат едно. Господи, нека да бъдат едно, както ние сме едно. В църквата няма място за моето нещо. Ние сме взаимно зависими. И Христос трябва да приеме цялата слава и цялата почет, когато ни употребява и ние знаем, че всичко е от Него, чрез Него и за Него. Друго отношение, което може да е проява на духа на Левиатан, това е самоувереното отношение. Че си пристигнал, че ги разбираш нещата. Критикарско и осъждащо отношение. Отношение на хвалете ми уста. Божието слово каза, който се хвали, с Господа да се хвали. В Еремия се казва, ако някой се хвали, да не се хвали мъдра с мъдростта си, силния със силата си, богатия с богатството си, но не който се хвали, нека да се хвали с това, че познава мене и разбира моите пътища. Това е с което трябва да се хвалим. С Господа. Духът на Левиатан също може да се прояви в непочитане на властите, което е белег на гордост. Желание да ти служат, да ти прислугват, да си заобиколен от клакьори, желание да градиш име и репутация, както каза Богито Вавилонска кула, да градиш репутация, Исус нямаше такава. Филипяни 2 глава. Каза се, че той се отказа да държи на своята репутация, да държи твърдо равенство с Бога. Друго появление на духа на Левиатан е да използваш позицията си, дарбите си, харизмата си за своите егоистични амбиции и цели и видение. За градение на твоето царство, а не на Божието царство. И както ви казах, единствената ни защита, единствения антидот, единствената противоотрова срещу този дух е смирението. Защото се казва, че Бог на горделивите се противи, но на смирените дава благодат. Аз не знам за тия приятели, аз имам нужда от Божията благодат. Аз имам нужда всеки ден от Неговата благодат. Казва се, че смирявайте се под мощната ръка на Бога в Петрово. Смирявайте се под мощната ръка на Бога и Той ще ви възвесява. Сега ние сме българи, трябва да си ги кажем нещата. Ако аз се опитам да се възвеся, това означава Господ ще трябва да ме смири. Но ако аз се смира самоволно, Бог ще ме издигне. И когато Бог те издигне, никой не може да те свали. Нека да не изземваме функциите на Господа, нека Господа ни издига. Нашата работа, нашата отговорност, нашето отношение и задължение е да се смираваме. Божието служение да ни издига на Неговото време. Това е хубавата новина, че Христос вече е победил силите на тъмнината и ние участваме в тази победа. И трябва да сме прозорливи, духовно чувствителни за това, което се случва в духовния свят. Както казахме, Левиатан буквално означава да усуча, да извъртя, да изопача. Това е дейността, това е служението на този дух. Но в момента, в който Божията светлина го освети, той вече е разкрит. И това е целта, да доведем на Божията светлина нещата, които се случват, за да бъдат обесилени и за да бъдат осуетени. Духа на Левиатан извърта истината, носи заблуда и недоразумения. Разрушава бракове, разрушава семейства, приятелства и църкви. И понякога казах ви, с човешки средства, с плътски инструменти и оръжия не става. Трябва да застанем в духа и да се молим. Защото хората, които са под влиянието на този дух, те са слепи за истината. И единствено чрез свръхестествената сила на Божия дух, този дух може да бъде победен.
Този дух, духа на Левиатан, ще закорави сърцата на хората и много е трудно такива хора да дойдат до покаяние. Това е хъплив и присмивателен дух. Още ли ходиш в оная секта? Вие нямате акъл да ходите там. Когато истината е изговорена, тя истината се отскача от тях. Нямат, защото сърцата са закоравени. Когато са меки, когато нещо е меко, то поема всичко. Целта на този дух, както ви казах, е да насърчава хората да развалят завета, който имат помежду си и да внесе разделение във всяко взаимоотношение, във всяка област и сфера от живота. Да донесе разделение в семейството, на работното място, сред колегите, в църквата, защото Левиатан, това е дух на разделение. Този духовен враг винаги атакува взаимоотношенията. Защо? Защото има сила в единството. Има сила в нашата свързаност. Има нещо специално, се казва, един гони 1000, двама ще гонят 10 000. И дявол е наясно с това. И затова той по всякакъв начин се опитва да се вклини в нашата заедност. Ето една нова дума. Това наблюдаваме и в последните дни. Процента на разводи скача до процента на разводи в църквата е като същия процент разводи в света. И отново, да се измениш, да станеш изметяр, да се изметнеш от завета, който си дал пред Бога и пред човеците. Но Словото ни предупреждава, внимавайте като се хапите един друг да не се изпоядете. Защото когато започнем да се почитаме, това обесилва и обезоръжава духа на Левиатан. И Бог лично обещава, че ще се заеме с духа на Левиатан и той обещава, че в последни дни той ще го порази със своя меч, със словото на своето дихание. В Исаия 27 глава, 2 и 3 стих, с това приключвам, ще ви кажа къде е най-безопасното място. Исаия 27 глава, тук ли сте още? Добре, 67 са тук. Бог казва така, в оня ден ще каже прелесно лозе, пейте за него, аз Господ го пазя, всяка минута го напоявам, ден и нощ ще го пазя, за да не го навреди никой. Всъщност малко по-рано, нека да прочетем първи стих. В оня ден Господ ще накаже с лютия си, великия и якия си меч, Левиатан, бързия змей. Да, Левиатан, извиващия се змей. И ще убие змията, която е в морето. И Бог в онзи ден ще каже, прелесно лозе, пейте за него. Аз Господ ще го пазя, всяка минута ще го напоявам, ден и нощ ще го пазя, за да не го повреди никой. Твоята безопасност е в лозата. Твоята безопасност е да си в лозата. И ако ти пребъдваш в лозата, в Исус Христос, Бог обещава, че Той ще те напоява, ден и нощ ще те пази и никой няма да ти повреди. Когато си част от Христовата църква, когато си част от тази духовна лоза, има безопасност, има сигурност да си част от Божия дом. И Бог казва, нищо няма да го повреди. Не е това, което Исус каза. Ето, давам ви власт на цялата сила на врага и нищо отново няма да ви повреди. Апостол Павел казва в 2 Коринтени, 2 глава, 17 стих. Ние сме, защото ние не сме като мнозина, които изопачават Божието Слово. Ето е отново думата да усуча, да изопача, да увия. Защото ние не сме като мнозина, които изопачават Божието Слово, но говорим искрено в Христос, като от Бога пред Бога. И това е моето желание и надявам се това да е желанието на всеки един от нас и на всеки Божий служител, да говорим искрено. Не от обида, не от злоба, не от злонамереност, но говорим искрено. С загриженост
и с Божия любов. Ние вече сме победили. Така че горе главата. Добре, нека да се изправим и нека да се молим. Господ да разчупи всяко влияние на духа на Левиатан от нашия живот. Господи, молиме Те да премахне всяко влияние от духа на Левиатан върху нашия живот, върху нашите семейства, бизнеси, върху църквата. И Господи, ние отхвърляме влиянието на този дух. Ако по някакъв начин, волно или неволно, сме били под влиянието му, молиме Те точно сега Ти да разчупи силата на духа на Левиатан. Нека да бъдем свободни, Боже, да говорим истината Ти, да ходим в истината Ти. И днес, Боже, ние се посвещаваме на единството. Посвещаваме се на единството, да бъдем едно с Тебе, едно, да бъдем един с друг и да пребъдваме в Тебе, да пребъдваме в лозата. И по този начин да даваме плод за вечността. Молиме Ти да им дадеш дух на благодат и нека да победим духа на Левиатан. Нека плановете му, кроежите му да бъдат осуетени и нека Твоята църква да отива от слава към слава, от сила към сила, от вяра към вяра. В името на Исус Господи, моля Те за пълно освобождение, да разчупиш, Господи, духа на Езавел на това място, да разчупиш духа на Левиатан на това място, да разчупиш духа на Антихрист на това място. Искаме единствено Ти да бъдеш издигнат, единствено Ти да бъдеш прославен. В името на Исус Те благославяме, предаваме себе си на Теб и Те молиме Твоята воля да бъде. Казваме дай амин на всичко, което Ти имаш за нас. Решаваме, Господи, чрез духа Ти и чрез благодата Ти да говориме истината и само истината в Твоята любов. В името на Исус се молим. Амин. Слава на Бога. Може да отдадем едно силно ръкопляскане.